Запази това видео, ако имаш останал козунак след Великден. Това е моята рецепта за френч тост от козуначни филии. Старият козунак е идеален за тази рецепта, защото е хрупкав отвън, пък мек и ароматен отвътре и ето как го направих. Започваме като нарязваме 2 филии козунак. По-добре е да са леко изсъхнали и го оставяме настрани, докато подготвим течните съставки. В една купа разбиваме 1 яйце и 50 мл мляко, аз използвах бадемово мляко. Добавяме канела, аз обичам да има много, малко сол и малко ванилия. Хубаво разбиваме сместа и накисваме козуначните филии от всяка страна за по няколко секунди. След което разтапяме малко масло в един тиган и запържваме филиите за по 1-2 минути на страна. Филиите трябва да станат златисти и хрупкави. След като се запържат, сервираме с малко кленов сироп без захар и боровинки. Вие можете да сервирате с всякакъв плод, може с пудра захар, с течен шоколад, всичко по ваш избор. И вуаля, това е моята рецепта за френч тост от козуначни филии.